В днешното видео ще говорим за ефективното набавяне на витамин B2 и кога е препоръчително да се приема допълнително B2. Сърдечно приветствам всички! Другото име на витамин B2 е рибофлавин, който е лесно усвоим водоразтворим витамин, абсолютно незаменим за поддържането на човешкото здраве и доброто функциониране на организма. Той играе изключително важна роля в разграждането на мазнините, въглехидратите и белтъчите, както и в процесите на кръвообразуването, дишането и производството на антитела в тялото. Най-честият признак на недостиг на витамин B2 е напукването на кожата ни. Например, напукани пети, напуквания в ъглите на устата или анални фисури. Така че ако някъде кожата ни се напуква и става суха, напукването или силното омазняване на кожата около носа също показва недостиг на витамин B2. Всички тези проблеми се появяват, защото имаме нужда от витамин B2, за да поддържаме правилното ниво на колаген, а колагенът е основният градивен елемент на кожата ни. Кръвяселите очи, светлочувствителността или ако можем да виждаме надалеч само с усилие, всичко това също може да е признак за недостиг на витамин B2. При синузит, високи нива на хистамин, пърхот по косата и при някои видове мигрена също е много вероятно нивото на витамин B2 в организма ни да е ниско. Дефицитът на витамин B2 може да се появи най-вече поради прекомерната консумация на прекалено рафинирани зърнени храни, т.е. прекалено много хляб, тестени изделия, мюсли, сладкиши и печива. Причина може да бъде и слабата стомашна киселина. Т.е. ако стомашната ни киселина не е достатъчно силна, за да може храната да се смели правилно в стомаха. Това, разбира се проявява като рефлукс на хранопровода или киселини в стораха. До дефицит на витамин B2 може да доведе и омазнен черен дроб, ако усвояването в червата е нарушено. Синдром на раздразненото черво, крон, целиакия, прекомерна консумация на алкохол и прекалено много солариум също. Лекарствата, съдържащи естроген, понижават нивата на витамините от група B. Такива са, например, противозачатъчните таблетки. За набавяне на витамин B2 най-добри са бирената мая и бирените люспи. Бирената мая е пълна с витамини от група B, така че с нея не само един вид витамин B можем да си набавим, а и останалите, което е важно, защото така B2 ще се усвои по-добре и ще бъде по-полезен за организма. Бирената мая има един много по-приятен на вкус вид, облагородената бирена мая, на английски наричана Nutritional Yeast. След бирената мая, петте най-добри източника на витамин B2 са говеждото месо, соевите зърна, яйцата, млечните продукти и повечето видове гъби. Много добър източник на витамин B2 е спирулина алгата. Тук бих ти препоръчал мандавита спирулина таблетки или Immunex алга комплекс. Важно е витамините от група B да присъстват заедно в нашия организъм. Тоест всички, защото участват заедно в много процеси. Затова е добре да ги набавяме чрез пълноценни храни, защото в живите храни всичките присъстват. Ако все пак решиш да приемаш B2 под формата на капсулирани хранителни добавки, т.е. синтетични витамини B, с което аз не препоръчвам, най-много само за кратък период. Препоръчително е да приемаш B комплекс или капсули и таблетки, съдържащи B2 по време на хранене. Храните с високо съдържание на мазнини, тлъстото говеждо месо, рибните ястия, маслото, яйцата и други подобни увеличават нуждата от B2 в организма ни. Затова, ако например спазваме кето или палео диета, трябва много внимателно да следим за набавянето на витамините от група B. Това важи най-вече за B1 и B2. B2, заедно с останалите витамини от група B, играе важна роля в производството на енергия, за да можем да извличаме енергия от приетата храна. Затова, ако изпитвате слабост или лесна уморяемост, добре е да помислите и за витамините от група B. B2 е ключов играч и за здравето на очите ни, заедно с витамин А, омега-3, цинк, витамин С и полифеноли. Затова, ако имаме достатъчно от него, може да намалее рискът от развитие на катаракта, наред с други неща. B2 е необходим и за възстановяването на глутатиона. Глутатиона е един от най-важните собствени антиоксиданти на тялото ни. B2 се абсорбира в тънките черва и тялото ни не го складира. Витамините от група B са водоразтворими, отделят се през бъбреците и се изхвърлят от организма. Основната ни дневна нужда от рибофлавин е 1,4 мг, за децата е по-малко, а по време на бременност и кърмене нуждата се увеличава до 1,5 до 1,6 мг на ден. Но е добре да се знае, че тези препоръчителни стойности обикновенно са ниски. Ако си набавяме витамин B2 чрез храната, тялото ни може да се справи и с много по-големи количества, а излишъка лесно се изхвърля. Ако в тялото ни попадне твърде много рибофлавин,
Например, ако приемаме големи количества чрез хранителни добавки, урината ни ще стане силно жълта, дори почти оранжева. Ако искаш и други да научат повече за витамин B2, абонирай се за канала и натисни камбанката, за да получаваш известия за следващите видеа. И не забравяй да натиснеш бутона харесвам под видеото, защото така алгоритъмът ще препоръча това видео и на други хора. Пожелавам ти много добро здраве! Ще се видим в следващото видео. До тогава нека здраве те бъде с теб!